Терапията залага изцяло на барабана като изразно средство, което успява да разчупи бариерите и да накара обикновения човек да влезе в света на децата аутисти и да общува с тях нормално. Според терапевта Мартин Иванов, само така можем да накараме мълчуганите да търсят съзнателно комуникация с хората. Много ефективно, защото всичко се извършва под формата на забавление. Тоест няма вербални команди, не се говори назидателно, играем, забавляваме се и в същото време работим доста ефикасно и сериозно. Даниела Петрова е майка на дете с аутизъм. Бори се с диагнозата повече от 5 години. Изпробвала е арт и музикотерапия. Готова е да изпробва и нови методи. Той има голям напредък и се вижда, че когато се работи, нещата се получават. Детето е много по-контактно, по-усмихнато, по-приказливо. Ритъм сесията продължи 30 минути, в които родителите се убедиха сами в лечебната сила на барабана.